Здравейте хора, аз съм Слави и днес започваме една нова игра, наречена Little Nightmares. И гледал съм клипчета, т.е. монтажи как се играят. Играта ми хареса. Нямам много идея за какво става въпрос, знам, че си едно човече, което трябва да оцелее. И това са неговите кошмари общо взето. Та, сега ще видим за какво става въпрос. Започва интересно. Играта е хорор. Разбира се, аз си падам по хорора. Окей. Виждаме кукла. Виждаме жена. Виждаме китайка. Ой, това сме ни. Това сме ни, които се будим. Опа, вече управлявам геройчето. Като натисна с мишката и прави така, с ръката. О! О! Сейф палим. Има ли пожари? Чекайте сега. С контрол клакам. Shift пак бягам и escape скачам. О, дъждобранчето. Дъждобранче пауър. Опа, бутнахме някакви консерви. О. Цак, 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 цак. Оле, започваме. Да, това се опитва да го бутам. Трябва ли нещо да го правя? Не. Ама това тук трябва, нали? Айде. Аха. Оле. Игричката е много интересна. Общо взето това представлява. Казаха ми хора, които са играли и които ми я предложиха, т.е. ви, че има пъзелчета в нея, че е хорор, че била забавна. И на мен ми е много интересно още от сега. Мислих да я стримвам. Обаче реших да снимам, нали? След втория клип, който... Смисъл, аз не знам абсолютно нищо по-така за играта, гледа какви мащабни места. Абсолютно нищо не знам, просто съм гледал някакви монтажи. И информацията, която ми е дадена от приятел, който де-факто ми прати играта. Опа, светни, че хората нищо не виждат. Оле-ле. Тук има кукличка на жената, дето видяхме в началото на клипа. Мале, как лякаш. Идваме на дивана, е така, си седим на дивана. Тук някой павка цигари яко. Има дивани, даде, футьо или горе в небето. Много готино. Вижте как има пъзелчета. Чакай, какво трябва да скача горе? О, ясно. И падаме върху футиолче. А тук някой се обесил. Вижте колко висок стол. Колко му са високи. Бележка. Може да се хванем за краката му да го избутаме. Разбира се, че не можем. Това би било... Какво трябва да направим? Да скочим, да хванем дръжката ли?
нещо. Ми куцат контролите. Тук има някакво око. Я да видим насам. 90% сме на там. Аха, местим стол на някъде. Чакай. Добре, ще го издърп. Ай, трябва да го издърпаме, да се качим и да се отворим. Това е яката игричка, човек. Много харесвам такива. Хе-хе-хе. Ема, то зацепва стол до тука. Опа! Слаби влиза. И се забелязва. Не, че го иска, просто всички звезди залазват. Така, тук има някакви стъпки по пода, забележете. Има някакви ръчички. А, какво е той? Тук избяга нещо. Къде влезнахме? А! Вече си имаме приятел. Здрасти. А! Кво го правя, бе? За кво? Гуш? Гуш! Гушкаме са. Само не са и гушкаме, де. Вижте го, той прави нещо с главичката. А, мога го нося. Моля да, да съм мощна с него. Не мога. Е, метнал го. Сърдиш ли ми се? Ще го кръсте Стефчо. По него стоплихме. А там с... Стефка, идваш? Ай, Стефка. О, имаме си вече приятел, дет ни следва. Стефка. Ба, следва ни друг път. Стефчо, грешка няма. Тук има обувки вътре. А, Катерес. Ба, си кеф. Опа. Ама аз трябва да използвам мишката, аз не съм. Ааа, идва нещо. Бягай. Много, много интересно. Атмосфера. А ти какво си? Опа, отгоре също можете. Оле, това са някакви дети, искат ма наранят. Знам аз. Всичко в тази игра иска ме нарани. Ръчка. Между другото, прозорецът ми е отворен и съжалявам, ако се чуват всякакви неща отгоре. Бягай, приятелче. Отгоре също има някакви такива. Нищо, извинявам се, че вратата ми е отворена и се чуват супер много неща. Дивак! Игричката е много готинка. Насам има нещо. Фик. Вижте го как тичка. Фик. А, приятелче, здравей. Не! О, не, вече съм мръсен. О, не! Вече съм мръсен. О, не. О, не. О, не. О, не. О, не, не, не. Ядеме. Убиваме! Всякво. Добре, тук знам, че има лоши същества. Бягай! Бягай! Бягай!
Добре. Скок. Не, умрях. О, тук има още такова. И тия май трябва да ги палим за някакви точки. Така си обяснявам. Или това ни хилва, или това оставя следи на някой. Оле. Да ни хилва няма смисъл, защото нямаме кръв. Явно ритнах кутийката. Явно умираме от всичко. Стефчо, къде отиде Стефчо? Ей, едно Стефчо вече ни излага и паднахме. Добро, Стефчо. Няма да го направи. Аха, тук е скок. Някакви яки лабиринти се забъркахме. Ако питате мене. Мисля тази игричка да има по-кратки клипове. Около 30 минути. Айде. Фак! Не, не, не. Това е мега яко. Трябва да натискам бутоните, за да... В смисъл, когато трябва да вратна ръчката нагоре, трябва да натискам нагоре. И сега бягай, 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 бягай. О, не, изтървахме. Чакайте. Тук се отваря врата. Не. Оле-ле. Спочупих се яко. Убих се. И къде се събуждам, нали са кошмари? Так ти сега. Това най-дивата игра, заклевам се на света. Бегай, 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 бегай. Бегай, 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 бегай. Минахме. Тук веднага виждам люкче. Ааа, Стефчо, върни се! А, и тук има път и там има люкче. Явно е било, за да ни покаже Стефчо на къде е пътя. Кефим е как Стефчо ни показва винаги на къде е пътя. Тук се окъпим. Вау, вау, вау. Вижте горе някой мести нещо. Направих. Чакайте се. Качвай се. Отгоре нещо гледа. Не са осветлина. Интересно. Играта е изключително интересна. Качвай се. Не, какво правиш бе? За кого се отрепа сега? За кого скочи? Глупачи. Чакайте. Чай, че аз спуснах мишката. Аз съм виновен. Не, той е виновен. За кого скачаш? Искаш се отрепиш ли какво? Да не спустим нещо. Айде, пътър, пътър, пътър. Като бяга е много яко, защото става следички в таковата. Хък, хък, хък. Цък, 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 цък. Кучето драска по вратата. Ако го чувате, иска да влезе в стаята, но не може. Цък, цък, цък. И как? Има такова. Малко контролите ми са неясни. Някаква баня сме. Пак такава врата, ама този път няма нужда да отключваме. Опа. Плах! Плах! Тук има ток. Ще бутна туалетната хартия да видим какво стане.
Мале, как я вдига, човек? Аз май наистина трябва да направя нещо тази туалетна хартия. Бутни. Look around. Мога гледам така. Какво мога да видим сега? А, за то кабел... Чакайте. Чакайте. Вижте, като дам нагоре, виждам, че тока идва от червения кабел, който беше зад вратата. Обаче, как стане тази работа? Скок от тук. Скок. Твърде сме ниски. А това е някаква туалетна тука. Вижте, тук идват. Клякат, якат. И тая препълнена. Някой хардкор пичага я е задръстил. Някакъв дете яло повече джунери. Тук някаква свирка. Опа. Еми трябваше се сетиш по-рано, Слави. Мина ми през ума, ама... Ама... То много не го използвам, между другото. Той само... Беше ситуация. Чувам таймер! Бягай, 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 бягай. Добре. Добре. Чакай, сега какво стане като свърши таймера? Мога ли да го бутна това? Аз съм вандал! Спря го! Какво се случва? Един бог знае... Някакви хора влизат иззад... Така пак има такова. Я да видим къде, къде е тоя път ръчката. А не, ръчката... И аз трябваше да се притърча през, през двете да мина. Нали? Да. Ба, сяката игричка, човек. Чакайте се, как ще мина в другата стая? Вижте, тук има, тук има такова. Така. Да, вижте как ще го направим. Ох, някакви читала, съжалявам много. А, така. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Ке паса, чикос. Бегай, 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 бегай. Бягай, миличка, бягай. Бягай. А, тук тъпите влакове. Бягай! Не, бягай! Минавай, минавай, бързо, бързо, бързо. О, на косъм! На косъм! И смели господи, разрешаваме пъзели. Харесва ли ви играта? Напишете в коментарите. То абсолютно... То... Едва ли някой ще я видите, смисъл, мен ме гледат 50 човека от 3870 съва. Но... Ако си направил ебавката да прави фалшиви съвове според мен или пък нещо от сорта. Това око е. А тук, тук има някакви замръзнали, вижте. Вижте, има някакви две статуйки. Значи окото, ако ни види, замръзваме, тъй ли? Бегай, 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 бегай. Тука се крием. Аз обърках пътя. А не, натам съм. Чекайте. Вижте, тук има някакви две замръзали от окото. Сега тръгвам. Бегай, бегай! О, да, минахме.
О, вижте, тук има някакво мънинко такова като... Сашо! Сашка, идвам, приятел. Капокотиките трябва да стигнем до Сашо. Мале. Тук има такова да запалим. Ма няма ли да навиди? Мале. Виж къде се хванах. Сашка, идвам, приятел. Дами господа. Сашинце, Сашинце, Сашинце. Не, умирай. Не сме мъртви. Сашинце. Какво има Сашка? Това тук може на такова. О, горкото Саше. Гледа колипките, дето са като него. И му е мъчно. Какво? А като го фаним, той ни показва нещо. Показва мене. Шикувам се. Чай да се разгледам още. Нагоре. На къде е пътя сега? Саше, покажи пътя. Насам. А! Пак врата суко. А, трябва бутна кутията. Не, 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 трябва да бутниш. Не да се качиш. То се кача. Саш идва до нас. Моля, тук има кръв. А, вижте, като дойде насам, слага ръчичката, си едно се опира на стената. И като... Каква тази маневра е? Като дойде тук, пак се опира. Значи... О, вече мога и маневри. О, комбото. И Сашето, и той. А, щом клекна и Сашето кляка. Ма той е светлината ли чака? Гледа, гледа го. Щом стана и Сашето става. Щом тича ми Сашето тича. Щом слайдвам. Чакай. Щом слайдвам. А, чакай. Сашето ме имитира. Чакайте. Щом слайдвам. И Сашето слайдва. Слайд, Саше. Слайд. А, мишката ми отива на втория монитор и паузира играта. А. Явно има нещо, дето пропускам. Това око. А. И знаете ли какво пропускам? Нагоре да ида. Опа, паднах тук някъде. Аз отде видях, че има път нагоре. Сега ще видим, там сигурно има нещо, което ще ни помогне да отворим вратата. Е, тази кутия дед виси от тук ме някоя подозрителна. Вижте. Насам има някакви неща. Дето ще ги видим. Опа. О, кото. О, още една така кукла. Ще я хвърля. Знаете ли какво ще направим? Ще я хвърлим на окото. В знак на протест. Защото видях това сигурно е майка ни, между другото. Какъв протест? Знак на протест. Аз, Слави Димо, фърлям тая кукла. Щупих я. О, получих нещо, като щупих. А моля да отварям тия врати? Не. Вие сигурно нищо не виждате, между другото. Към някакви лапички, явно сме насам. Има някакво око. Тя изкачиме отгоре. Явно не сме и тук в тази стая. Вижте, тук има някакви лапички, кръченца. Да, врата.
Мутни тая врата. Зад нея се крие истината. Обаче 25 минути. Клип вече. Та игра е много брутална. Надявам се да ви хареса и на вас 60 човека, които гледате. На които ви благодаря изключително, че ме гледате. Изключително много се кефя да правя клипове. Просто понякога. Дърпай! Дърпай се! Сашето! Сашето няма достатъчно сила. О, не, затвори се. Оде! Бебето с дългите ръце. Мале, отгоре спът други деца. Господине, аз само е така набързичко минавам. Аз за Сашто! Къма някаква свеща. Запалиха. Изчезвай, гаси огъня! Къма ръчички. Охо-хо. Айде, че и ония сега ще дойде. Виждате, играта е хорор. Това ме изплаши. Признавам се. Това, мале, колко тъмно става, мале, слънцето залезна вънка. Знам, ако не се виждам. Давай, Саше. Бяха ми казали името на това момиченце. Знам, че е момиченце. Това да ти играем. Той си и личи. Това малко човече. Ама... Много е готина играта. Каминавам, нали? Да. Добре, викам, че ще паднем. Или трябва да натисна за бутона да се случи нещо. Ахе, протест, протест! Мога да пълзя бързо, мога да пълзя бавно. Дали има стами на моето геройче и може да се измаря? Тя че така... Плах! Ей, плах! Няма нищо. Мога да гледаме... Какво се случва? Оставя. Някой прави магии. Аз скрих му се. Държи се за коремчето, вижте. Restart from checkpoint set. Как да разбера, че имам checkpoint, между другото? Много тъмно става! Давам свечещите очила. Ой, горкото. Ето. Оле, видяха ни. Ама аз съм гладен. Дай тази пържова. Ще ми я даде? Да си благословен, човеко. Как я ядем? Само не премигай, че издивяваме тук. Оле, имам си приятел вече. Ти си Саша, ти си Митето, нали? Алберт Айнщайн, това ти ли си? Виж го. Прилича на Алберт Айнщайн, като го огрее със светлината. Да. Може да зумвам. Прилича на Алберт Айнщайн. Само че без мустак. Мерси много, приятел. Махнах ли му? О, не, той седна. Мерси много. Не си помисли, че не съм ти казал мерси. Искам чекпоинт. Дано това да е чекпоинт. Защото искам да изключа играта и да спирам клипа вече. А, бесилка. Тук трябва да направим нещо. Сашто е много велик. И метето на охрани. Много яки приятели. Чувам нещо. Но клипа става 30 минути, дами и господа. И се налага да минем този мост и да си кажем чао. Освен ако не стане нещо на моста.
Охо, вижте следващия епизод, кой имаме. Да се качваме нагоре, да изгасиме тока. Така че това го оставям за следващия епизод, дами и господа. Аз бях супер слави, т.е. само слави, но канал ми е супер слави. Може да ми харесате клипа, да споделите, да се абонирате, ако ви е харесало. Ако искате да ми следите изкъсо, може да харесате Facebook страницата, където постам неща, постам стримове. Като казах стримове, стримам в Twitch, където може да ме последвате, линк в описанието. Надявам се тази поредица да ви харесва, защото на мен много ми харесва. Тя да натиснем Escape, ако засича някакво време. Така че, дами и господа, мерси, че гледахте. И чао, чао и до следващия път.